Добър ден на всички! Имам удоволствието да представя Мая Готчева с нейните скици от лятото. Тя има 16 урока. Запознава се с техниката на масления и сухия пастел, темперната боя и акрила. От битовият предмет керамидата до платното, през листа с традиционната графика, до импресията. Познавача ще открие горещия тюни с маковите поля, зеливите пеперуди, красивата пишна есен в следното разточителство, както и един специфичен почерк, който добива смелост със всяко следващо произведение. Аз ги помня поименно от началото до финала. Първото произведение на картон е онази живописна есен с водопада на твърда хартия, а последното е една есен с мощната кораб на базилик. Мястото е прекрасно за подобна експозиция. Църквата е уникална на селото. Това е корабна базилика, по чието обител апостол Павел оставил своите стъпки. И Май има привилегията тук да покаже своето изкуство. Честито, Майче! Благодаря ти, Ники, за хубавите думи. Да, мерси. Искам да ти благодаря за времето, което прекарахме заедно. И дано другата година да имаме възможността отново да рисуваме заедно. I pray I'll be on and watch us where we go and help us to be. Sometimes, but we don't know. Let this be our prayer. Sometimes every time, sometimes every night. Lead us to our prey. Guide us with your grace. Give us best so we'll be safe. La lucha che tu hai nel cuore resterà a ricordarci che it's for times that we don't know. Nella mia preghiera quanta fede c'è. Lead us to a pray and guide us with your grace. Give us space so we